Добър вечер, зрители! Не, предстои матча Барселона-Милан. Аз съм коментатора Валю, а до мен е Виктор. Така. Ще направим един приятел. Този екип. Окей. Ще ви покажем най-хубавите моменти от матча. И това на първия гол на Иниеста беше доста изненадващ още в 3-та минута на матча. Виждате перфектен изглеждаш такъв пас, да, и в левия ъгъл долу. Така. Да, това е първият корнер в матча за Милан. Така, центрира. Успях панен. Де Янг, шут! И аут. Дами господа, това е вторият корнер за Милан. Така, вътре в наказателното. Избиване на Виктор Валдес. Беше много хубав матч. Много хубав удар. Шут и Виктор Валдес спаси. И тук имаме невероятна възможност на Барселона в наказателното шут и вратаря спасява. Невероятно намеса, но играта продължава с ъгов удар за Барселона на Кавиш е изпълнителя. Така и в... вратаря не успява, това интересно беше, не успява да я спаси, избива я само. И... Барселона отново взима топката, не се осъществи контратаката на домакините на Милан. Какво ще последва тука? Много добра игра в защитен план, но пак губят. Опит да шут и вратаря на домакините отново спасява шут на Барселона. Но пъргов удар за Барселона. Дали този път ще се достигне до нещо по-съществено? Милан пак се справят с това статично положение и контратака. Балотели е на върха на атаката. И тук имаме отново ъгъл удар за Барселона. Ще донесе ли нещо? Удар и спасяване от страна на един защитник. Топката е в крака. Нова контратака за Милан. Монтари. Домакините добре напреват. Топката е в централния нападател. Така. И това е края на първото време. Изпусната възможност. Резултат е 1-0 преди почивката с полза на Барселона с гол на Иниестата в самото начало на матча. Смяна в Марти влиза на място на Бирса и ще започнем второто време. Господа, това беше шут на Матри, но извън врата. Дами и господа, това беше гол за Милан, Марио Балотели. Прави резултат 1-1. Дами и господа, Монтари е контузен и ще бъде сменен от Поли. Марио Балотели прави резултата 2-1. И друго веща в полза на Милан. И ето го гол. Боксиране на Валдес. Удар на крака и Марио Балотели. Дами и господа, това беше шут. Монтари и спасяване. Така се изпълнява корнер. Стигна на крака. И за карто удара му над врата. Така, това беше невероятен пробив от контратака. Виждате как нападател на Барселона нападава по диагонала. Вратаря спасява с крак и изкарва в ъгов удар. Шави ще използва... Ще изпълнява корнер. Това може да си... Шави ще изпълнява ъгов удар за Барселона.
И разминаване в наказателното поле на домакините и Тъч за Милан. тъч за Милан. Така, Балотели. Топката в крака. Авантаж не последва. И Милан печеля да пау. Шут от далечна дистанция в ръцете на Кортес. Нов корнер за Барселона. Шави отново ще изпълнява. Този път отляво. И удар към вратата и вратаря спасява. Отново. Контратака за Милан. Но е спряна от Пиро. Пуйол. Но остро влизане. Авантаж беше изигран. И контратака за Милан с Констант. Смяна на играта, но топката е пресечена в халф на Барселона. Отново взимане на топката в полза на Дават Барселона. още 4 минути. Дали Барселона ще се сравни? Еко подарък за Барселона в заключителните минути. И ще успеят ли Барселона да вкарат от това положение? Шави центира, опит за удар и над гол! Господи българи! Резултата вече е 2-2 и вече сме в положението. Ще успеят ли някои от отборите да си вкарат още един гол и да решат това още тук? Атаката на Милан е провалена. И сега нова атака, но свирката приключва матча и ще отидем на положение.